Здравейте, уважаеми малки и средни предприятия! Радвам се да ви посрещна в първия епизод на нашия нов подкаст Export Voice, който направихме с цел да срещнем малките и средни предприятия с хора, които са успешни, развили се на международните пазари, които дадат своите съвети и своя опит на вас. Като казахме, че нашия подкаст се казва Export Voice, със сигурност името на нашия първи гост пасва изключително много и той е един от гласовете на експорта на България. Това е Яни Драгов, основател на компанията Smart Organic и оттам насетне още други компании, за които той ще разкаже. Като за начало, Яни, здравей! Здравей, Бойко, благодаря за поканата. Много ми е приятно. И аз благодаря, че я прие и много се радвам, че си нашия първи гост. Наистина много пасваш на нашата идея, на нашата концепция. За нашите зрители все пак да кажа и за теб, разбира се, има много подкасти, което е страхотно. В повечето подкасти обаче се говори така за предприемачеството, за пътя на предприемача. Нашата идея и мисия на агенцията, една от основните ни дейности е да подкрепяме българският експорт, интернационализацията на малките и средни предприятия. В тази връзка твоята компания вече изнася за близо 60 пазара, международни пазара, което е впечатляващо и моите поздравления за тези грандиозни успехи. Компания оценена на близо 100 милиона, ако греша ме поправи, може и повече да са. Така че нямам никакво съмнение, че твоят опит наистина може да бъде ценен и се радвам, че се съгласи да предадеш част от него на нашите зрители. Нека да започнем с първата сделка на международните пазари. Коя беше тя и как се случи? Ти си разказвал в подкасти как си стартирал нали, от търговия в началото, от малък магазин до производство и така нататък, но нека да стигнем до момента на първата сделка на международен пазар. Най-първата беше буквално, може би беше един приятел, беше рефърнал, беше запознал с един новооткриващ се първият веган магазин в Германия. Беше открит и да, той беше запознал и така стартира. Но реално първите ни клиенти, които сме така спечелили извън България, бяха чрез участие на нашата компания на изложение, на Биофах. Това е най-голямото биоизложение в света и в Европа. И там имахме щанд. И на този щанд ни представихме нашите продукти. Тогава нямахме кой знае какво. Имахме пакетирана биоелда, биокиноа, такива специализирани продукти, просто пакетирани в пакетчета. Това, което беше, всъщност, нашите клиенти бяха клиенти от нашите близки държави. Това са артикули, които са, кажем, не толкова уникални, далеч от уникалността. Съответно, нямахме добър шанс на един по-развит пазар като Германия. Примерно, където има много такива, които го правят от много години. Но пък това, което ни беше нашето уникално, защо тези клиенти се спряха на нас, беше, че бяхме много гъвкави. Бяхме малки, те могат да купуват от нас малки обеми. Това бяха държави като Румъния, Словения. Тези две държави бяха първите ни клиенти. Словакия. Да. Така че те бяха много доволни, че ние сме малка компания, може да им доставим малки обеми продукти, които те търсят. На сравнително добри цени. Това, между другото, е много интересно, че го казваш и много важно. Ние го казваме много пъти. Нашата икономика, така, бидейки малка икономика, отворена, експортно ориентирана, едно от големите ни предимства на нашите компании, че наистина са гъвкави. И именно тази гъвкавост, ти в момента казваш като предимство в онзи момент, която е помогнала. Много интересно ми стана и ще те помоля да кажем още няколко думи за изложенията, защото ние организираме много, много изложения. Това е един от инструментите да подпомагаме компаниите да излязат на международните пазари. Много традиционен, много конвенционален, понякога дори се задават въпроси, това работи ли, особено в тази дигитална сфера и среда, в която живеем. Предполагам, продължавате да участвате на изложения. Аз, понеже мога много да говоря по тази тема, виждал съм, понеже ние водим много компании, виждал съм много добри примери, много недобри примери, но какви съвети би дал на компаниите, как да се подготвят, когато отиват на едно изложение? Първо въпросът, дали са актуални все още изложенията. За една новостартираща компания, мисля, че са супер актуални. Това е място, където имаш хора, които са от този бранш
там имат всякакъв вид, нали, идват потенциални клиенти, агенти, посредници, доставчици. Просто цялата индустрия е там и имаш възможност да говориш с много на брой хора за твоите продукти, да получиш много ценни инсайти, ако не друго, дори ако не спечелиш клиенти. Може да, нали, да получиш много ценна информация за твоите артикули, да си ги адаптираш като цяло, така че е супер полезно. Особено в началото, като никой не да знае, мисля, че това е супер. Как се подготвим на едно изложение? Важно е да имаме предвид, че човек отива на изложението най-често, за да види на типичният посетител, да види какво ново има. Не, това е типичното нещо. Тоест, ако ние хубаво да имаме нещо уникално, нещо, което сме надградили над вече съществуващото, да имаме нещо, което знаем, че има смисъл някой да дойде при нас. Не просто от чист късмет някой да се спре при нас и да направи с него сделка, ами да има логика. Тоест да знаеш, ако падне при нас, ние или имаме по-добра цена, имаме по-добър продукт, или сме по-гъвкави от към количества, от към условия. Нещо трябва да имаме, някакъв USP, нали, да имаме, за да спечелим потенциалния клиент. Така че, нали, това е важно. Нали, щанда ни, така и така отиваме. Нали, хубаво е да е добре осветен. Това е нещо, което много години много се борихме с това, но наистина не е лесно да намериш така хубаво осветление, да си ярък там, защото ако си тъмен, просто се загубваш в това поле. И също да имаме нашата брандировка да все пак е сравнително, да не е някакъв хаос от много неща, да има някакъв фокус, едно нещо голямо да може да те привлече. Може като минеш само си поглед, тези хора правят това. И да знаеш, ако е твоето нещо, да можеш да спреш. Да, супер. Това сигурно са много ценни съвети, включително и за нас, като каза за осветлението, защото ние така правиме доста щандове. Нека да не влезем сега малко по-надълбоко в експорта. Говорихме си на колко много пазари присъства твоята компания или твоите компании, защото тя не е само една. Какви са конкретните сигнали, по които разбираш, че един пазар е готов за твоя продукт? И каква е логиката на подреждане на пазарите за степен на влизане? Или, с други думи да го кажем, каква е go-to-market стратегията, която ти си приложил и която така би дал съвет за компаниите да мислят, но то, по твоя опит, сам по себе си той е и съвет към останалите. При нас първото нещо беше изложенията и това беше много ценно. Ние дори на следващото изложение предложихме рулбар. Тогава вече установихме, че е хубаво да правим нещо все пак по-уникално, с по-голяма добавена стойност. Това беше продукт, който сурови барчета, беше актуален тогава много за времето си. Съответно, пак бяхме на същото изложение, една година по-късно. Представихме продукта си и просто ти веднага, клиенти, те го пробват, веднага получаваш фидбак. Ние просто още на първите няколко часа разбрахме, че сме оцелили. Наистина сме оцелили продукта като визия и като вкус и като характеристики, като съставки. Клиенти бяха възхитени, буквално те самите се надпреварваха кой да вземе дистрибуцията в дадена държава. Имахме спорове до края. Задължение трябваше да решим сега с този ще работим или с този ще работим. И тогава не стана ясно, че имаме добър продукт. Примерно Швейцария, Германия имахме клиенти. Горе-долу, като видиш, че в един пазар функционира, който е подобен, ако имаш клиент в, да кажем, Западна Европа, може да очакваш, че и другите пазари са готови за твоя продукт най-често. Или ако имаш пазар в региона, тази логика. Никога не знаеш, докато реално не пробваш. Колкото и да го мислиш преди това, няма да разбереш, докато не направиш стъпка в тази посока. Стъпка биха били изложенията. Изложенията са хубаво нещо, в началото мисля, че са неизбежно нещо. Трябва да се прави. Аз в един момент се казах, може би след около 10-12 години ходене по изложения, всяка година, поне по няколко представяния, се казах, нека да пробваме една година без изложения. Защото нашия търговски екип на страна той свикна на изложенията. Знае, че ще отиде там, ще дойдат клиенти, ще се говорим с тях, ще стават някои сделки. Аз искам да сме проактивни. Те да бъдат те, които отиват при клиентите. А ние да чакаме ние нашият идеален клиент да дойде точно на нашия щанд. Защото изложенията като цяло леко през годините, особено така около COVID, покрай цялата дигитализация, която се случи и малко след това, леко като че спадна малко посещаемостта на изложенията.
особено големите клиенти, те свикнали някой да ходи при тях, така иначе. Но не казвам, че не е важно, защото като си малък в началото, те трябват малките клиенти. И освен това и последните години виждам отново тренд да се покачва посещаемостта. Последните 2 години имаше голяма покачване, нали, изненадващо за мен, на посещаемостта. Тогава ми казах, окей, една година ще спрем без изложения. И това, което се случи след това, тази година, казах, искам да се проактивни, никакви изложения, вие да пишете на клиентите. Намирате клиенти, пишете им и контактите ги. Имахме също успешна година. Но все пак това е след 12 години опит на пазара, вече не знаят много хора, вече съвсем различно. Тоест става и по другия начин, но не става да стоиш в офиса и да чакаш и да мислиш. Само да го мислиш, това да мога ли не трябва да го действаш, да стартираш, да го направиш и да видиш обратна връзка реално и тогава да си извадиш изводите и отново да... примерно, ние като това го правих и аз, като пусках, нали, имейли към нови клиенти потенциални, нали, не пускам примерно същия имейл на 20 клиента, пускам примерно на двама, гледам как ще реагира. Ако никой не ми отговаря, променям имейла, или променям субжекта, или нещо. Трябва да имаш подобрение постоянно, да може да напаснеш, да фанеш стратегията. Добре, каза за дистрибутори. Със сигурност, може би това е първоначалния вход към всяка една държава. Ние пак ще кажа, споменахме близо 60 държави, на които компанията оперира и продава своята продукция. Във времето ти придобиваш и чуждестранни компании, но навлизането на пазара става чрез дистрибутори. Тоест, какви са първоначалните разговори, които стартираш? Дори ти каза, че сте се чудили в даден момент с кой дистрибутор да работите. Този процес точно как го фасилитирате и то най-вече много добре е така, знаеме хората, особено които се занимават с тази сфера, изнасят продукция навън, че всеки пазар има своите специфики. Дори Европа, една Германия е по-различна, отколкото в Италия, камо ли пък вече за трети страни. Как там така с времето и в началото и с времето фасилитирахте този процес? Да имаш дистрибутор, това е като цяло е голямо предимство в началото. Може да бъде и голяма спънка. Истината е, че е нож с две острията. Защото ако имаш дистрибутор, който ти залагаш на него, той ти е ексклюзивен партньор, а той самия пък има още 20 други бранда като твоя и има гордо все едно, и може да се окажеш в ситуация, когато си блокирал пазара с неактивен, непроактивен дистрибутор. Затова хубаво е да в началото си поставите цели. Окей, получаваш ексклюзивност, обаче искам да постигнеш поне толкова обороти за първата година, иначе няма да имаш ексклюзивност. Това е наистина е важно да се прави хубаво проучване, на началото да се изяснят отношенията, колко ще бъдете проактивни, колко сме имали за тях фокус. Началото е хубаво, защото просто ти много не знаеш, като ти каза, има специфики на пазара. Дистрибуторът е местен, те го познават, хората имат доверие. Той най-малкото това, което прави, бриджва този гап на доверието. Той, нали, прави мост на доверието, защото той, да кажем, че дистрибутора може да дойде при тебе, да ти посети фабриката, ти можеш да го посетиш него, нали, имате някакво доверие, изграждате. И той самия пък си има, неговите клиенти имат доверие в които са му от държавата, и така се получава един мост на доверието, което в началото ще е много ценно и много помага. Така че, как ги избираш, как ги фасилитираш, правиш колкото можеш ресърч, но никой няма да разбереш, може да се окаже, може да е супер, може да е лидер на пазара, дистрибутора ти, за теб може да не е успешен. Да. Може някой малък играч да направи за тебе чудеса. И те сме ги виждали, така че комуникация, усещане и проба грешка. Това, което каза за доверието, наистина е много ценно. Няма бизнес, който да се развива без доверие. И тук, между другото, това е една от причините да са толкова успешни тези изложения и да се наистина по време на COVID имаше един спад съвсем обоснован. И сега наистина се възвръща силата на тези изложения, защото именно това е живия контакт, в който наистина е първата крачка за изграждане на доверие. И представянето на компаниите наистина трябва да бъде много премерено, както каза и ти, много изчистено, много ясно.
така че да направи впечатление. Да. Друга, като видиш на живо човек на изложенията, нали, виждаш реален продукт, пипаш го, нали, това е полезно. И извинявай, че те прекъсвам. Тук е много важно да кажем за Биофах и за всички изложения, които ние правиме, те са B2B изложения. Тоест, това не са B2C изложения, където наистина тази обратна връзка, която казваш ти, да е пак важна и ценна, разбира се, но тук имаш обратна връзка от бизнеса и контактуваш с него, което е наистина много, много важно и много ценно. Кажи ми, моля те, според теб, кои са така първите грешки или поне все пак толкова време в бизнеса имаш някакви наблюдения. Кои са грешките, които нашите компании допускат при навлизането на даден пазар? И тук ще го свържа с един друг въпрос, който така много искам да ти задам. Понякога, ние сме го виждали неведнъж, напротив, много пъти, когато заведем компании на търговска мисия или на изложение, се сключват понякога даже така наречените моментни сделки, още докато сме на самото събитие. Но това е само първата крачка. След това вече да се задържиш на този пазар, да спечелиш доверието на твоя партньор, клиент. Нали, не е лесна задача. Какви грешки според теб си виждал или така знаеш, че допускат нашите компании и какво би ги посъветвал? Да. Ами, ако говорим особено за пазари, които са на запад, така от България, на северо-запад, трябва да знаем, че тези хора имат един много висок критерий за качество и много нисък толеранс на грешка. Тоест там перфекционизма е някакъв стандарт. И това, което ние разбираме под перфекционизъм, там е просто на друго ниво. Друго значение има тази дума. Тоест нещо за нас, това не е проблем, това е някаква дреболия, за тях това е голям проблем. Така че важно да слушаме много внимателно на клиентите си, кое за тях е важно, наистина, и да се стараем да поддържаме някакво качество през цялото време. Да. Това е едното нещо. И другото е, тъй като винаги има проблеми, нали, така кажем, тръгва бизнеса, поръчки, по-големи поръчки, в един момент не може да имаш затруднения. Окей, нямаш суровина, нещо се е случило, забавят се, празници, някой е болен, нали, от всякакво естество. Тук е важно навременна комуникация, навременна комуникация, то е открита. Може да комуникираш с доставчика си, да, имам проблем, това не е проблема. Все пак, колкото повече споделяш, толкова повече това създава усещането за доверие в клиента. Дори да си направил грешка, ако споделиш и не кажеш, окей, наистина, тук това направихме грешка, но сме взели тези мерки, това повече няма да се случва, защото сме го идентифицирали като проблем. Това е окей. Но ако скриеш грешката, някакси замаеш положението, не си признаеш дори, това още повече още повече дразни страната от среща. И разрушава взаимоотношенията. Да. Супер, много се радвам, че ги казваш тези неща. Те понякога отстрани, така като се кажат, звучат много логични и ясни, но са изключително важни и много често така... Не, то много пъти ние искаме да запазим това взаимоотношение, не искаме да се признаем грешката и нали, обаче всъщност това е малко нали, противоинтуитивно, но е по-добре да се признаеш, това ще изгради доверие, макар че е по-трудно начало, така ще сега наистина тук сгафихме, но е по-правилният подход, мисля, че е дългосрочно. Добре, ти си в сферата на хранително-вкусовата промишленост, което нали, отговорът ти ще бъде така повече по-релевантен за сродни компании, които са в този сектор, но не само мисля. На база на опита и на всички тези държави, кои са по-лесните държави? Кои държави по-лесно може да навлезе една чужда компания, разбира се, в нашия случай българска компания? Да. Зависи от много неща, но трябва да си направим сметка какво е нашето USP, кои са ни уникалните характеристики. Да кажем, един труден пазар би бил, да кажем, Полша, където работната ръка също е ефтина, като в България. Имат голям пазар локален, т.е. местните компании от голямо предимство, че имат един голям пазар, те могат да се развият лесно и там е много трудно. За нас, примерно. Нас ни е по-лесно в един западен пазар, Западна Европа, където са по-високи разходите на труда и т.е. тези
нишови продукти, които ние произвеждаме, там е по-скъпо да ги произвеждаш. Защото те са добри в това да правят големи серии на масови продукти, но е по-трудно като правят по-нишови продукти. Да, също сферата на иновативност там е някакси те са по-консервативни, по-ниска, което също е предимство за нас. В Източна Европа, такъв регион, компаниите все пак са малки и те са такива, искат да пробият. И това им дава един такъв драйв, нещо да правя ново, да пробвам това. Има много по-висок дух на иновативност в региона, Централна Източна Европа, отколкото в Западна Европа. Така че, да, но пък нали, там, ако сме твърди иновативни, също все пак трябва да сме умерени в надграждането. Малко надграждане на статус-кво, който е в момента. За да може да го приеме пазара. Да го приеме, въобще да. И т.е. потребителя, да. Да. Супер. Кой е най-големия пазар на Smart Organic и на твоите компании? Германия. Германия. Да, с голяма предина от всички. Там не е бил винаги фокуса повече. Добре. Ако погледнем извън Европа, на запад или на изток, по-добре се развива твоя продукт, твоите продукти на твоите компании? Ние сме в сферата на храните, така логистиката е важна. Америка би бил добър пазар за нас, но сме решили, че ще го направим, като имаме там местни операции на място производство. От тук е много трудно. Така че там, като ние успяваме, освен в Европа, е в Близкия изток. Това е много добър пазар също, защото той е много импортно, там всичко е вносно, на много малко местно производство. Тоест има много голям брой вносители и това е супер, плодородна почва, се казва. Там продаваме всяка една държава в региона. И там има също много партньори, много дистрибутори, един през друг се прескачат. Да. Добре. Ти продаваш, предполагам, имате и private label, имате и собствени продукти. Какъв подход и как така избираш за навлизането на даден пазар и понякога няма ли конфликт между двете? Ако, примерно, да кажем, чрез private label стартираш да разработваш даден пазар, после искаш да започнеш да налагаш собствена марка, получават ли се конфликти и въобще как стои въпроса? Кое така, дали бих могли да кажем кое е по-доброто, не знам, но кое така понякога, може би за даден пазар е по-добро и какво би посъветвал компаниите точно в тази посока, защото особено в хранително-вкусовата промишленост това е сравнително често срещано и не само. Да. Това е сложен въпрос, честно казано, и аз нямам в момента, още не съм намерил правилната формула. Пробвали сме едното и другото. Ако да кажем, че сме успешни в момента, аз съм доволен от нашето развитие, нашата хибридна стратегия е добра. Тя ни дава от една страна, чрез нашите марки, които можем бързо да пуснем на пазара, някаква видимост. Тоест ние там намираме много клиенти потенциални за частни марки. Също много на брой клиенти от частни марки те искат готово решение. Тоест ти трябва да си разработил нещо и то, нали, не може нещо, което си разработил и то да е. Ти трябва постоянно нещо много да разработваш, да го има на пазара, за да може да тях потенциално нещо интересно. Дали е конфликт се получава, със сигурност се получава до някъде, нали? Но мисля, че общото ти просто успяваш да обхванеш по-голяма аудитория, защото всеки един клиент, който имаш на частна марка, до някъде той има сечение с твоя потенциален пазар, но той има със сигурност и едно допълнително пространство, клиенти, които те никога не биха били твои клиенти. Тоест ти си разширяваш реално аудиторията от потенциални клиенти чрез тези частни марки. Не можеш да прекалиш. Аз това гледам, примерно, моето право какво е, как се водя. Дали да взема нов клиент частна марка. От съществуващите ми клиенти, моите марки, тези, които имат сегашни частни марки, този клиент има ли си свои уникални клиенти, които са извън тази аудитория и да кажем, че примерно някой инфлуенсър има си свой бранд, нали? Той продава си онлайн, неговата аудитория, тя няма общо с аудиторията на Реве, примерно. Има някакво сечение, но той има и много голяма има incremental growth. Имаш, нали. Така че горе това ми е правилото. Ако видя, че е същия тип клиентела, ако примерно клиент, който също ще ходи в Реве, това няма смисъл. Той вече го има в Реве.
Добре, а имало ли е пазари и въобще как компаниите могат да преценят, които така, да кажем, на хартия и по някакви сигнали първоначални изглеждат много привлекателни, навлизаш на тях, но самия пазар започва да те изтощава и не сбъдва така очакваното навлизане и растеж на този пазар. Случвало ли ти се такъв казус? Ами, в Америка, може би, ние преди 7-8 години направихме така опити в Америка да пробием. Бяхме тук въодушевени от големия фурор тук в Западна Европа и казахме, окей, следващата цел Америка. Там бяхме някои изложения, но там пазара е много сложен, много е труден. От една страна как логистиката, от друга страна маркетинга, там е просто на друго ниво. И това, което се харчи за маркетинг, като разходи, е съвсем друго измерение от това, което ние тук въобще си представяме в Европа, че харчим. Дори не говоря за България, дори за Западна Европа. Много по-лесно навлезеш на пазара в Германия, отколкото в Америка. И то, нали, казвам, 10 пъти. Нали, огромна разлика. И ние, нали, пробвахме, както сме успешни в Германия, същата стратегия и там. Окей, ще пуснем нашия продукт, ще го сложим на рафтовете. Окей, може да не стане топ селър, но все пак ще продава, ще имаме добри продажби, постепенно ще разширим, ще увеличим, ще инвестираме малко от тези, които ще изкараме, ще ги инвестираме обратно в пазара. Не, там не става така. Там идваш с една торба с пари, изливаш я първо, въобще да кажеш кой си да те видят и може би постепенно с времето да очакваш нещо да спечелиш. Ние нямахме тези средства на разположение и по този лесния начин не се получи, затова в един момент след може би 2 години казваме, окей, стига до тук сме харчили пари за този пазар. След време, като имаме по-големи ресурси, ще направим местни операции. Нали. Това би било много хубав пример, защото много добре знаем, особено в предприемачеството, но не само. Разбира се, грешките са един от най-добрите учители, най-добрите уроци човек така получава от грешните ходове, да кажем. Каква е била тогава? Как оценяваш и коя грешка идентифицираш? Да. Точно за този казус с щатите. Да. Тези пазари, които са най-развитите, там очакваме съответно най-много хора да се бутат там, да влязат. Съответно тези, които са купувачите, те казват, окей, не може да изкараме пари от това. Примерно в Канада, има един ритейлър, който е станен клиент. Той казва така, окей, $10 000 струва листването на едно SKU, на един продукт в нашата верига. 4 артикула, $40,000. И казваме, окей, супер, 200-300 магазина. И плащаш парите и след 6 месеца получаваш писмо, не се продава добре, делиствам си. И обаче идва следващия, който ще му вземат пари. Те това го правят в бизнес един момент. Това, което забелязвам аз, ако нямаме същия инсентив, ако нямаме същата общата цел с клиента си, т.е. да правим по-големи продажби, да стоим на страна от тези клиенти. Тези, които са фокусирани върху таксите, това е станало като бизнес модел, да вземат таксите, не имат целта да правят реални ритейл продажби. Така че хубаво е това да се преценя, нали, какво ми коства и някакъв път по-добре да си някакъв по-такъв пазар, който е по-невзрачен, по-непопулярен, не толкова, нали, фенси, но да имаш там много по-голям успех. Примерно Румъния, да кажем, нали, близък пазар, лесно ти е, няма, нали, може много по-изгодно да продаваш там, отколкото да се буташ сред най-големите пазари. Това обикновено го има понякога, забелязвам така в компаниите, някакси, разбира се, най-големите пазари, Китай включително, Съединените щати и други големи пазари изглеждат много привлекателни, но същевременно са и доста опасни за компании, защото именно могат да изтощат компанията. Там трудно понякога се отговаря на обемите, тъй като те са наистина много големи, разбира се, разстояние и така нататък, и така нататък. Но в тази връзка много интересно, започвам да си правя извода от това, което си говориме, че всъщност растежа в един момент изисква именно да инвестираш в други юрисдикции, на други територии, за да можеш именно да направиш това. Ти придобили сте чужди компании. Кажи ни малко повече за този тип стратегия. Кога дойде като следваща стъпка и въобще
как го оценяваш като момент в развитието на Smart Organic? Да. Нашата цел, като правим придобиване, е да придобием местен бранд, който е по-така разпознаваем и по-така говори на езика на местните, който възприема като нещо локално. А, защото локалното винаги е по-традиционно от нещо вносно. И е много трудно ти, стоейки в една друга държава, да усетиш духа и да говориш на езика на хората. Нали? И буквално е преносния смисъл на думата. Така че това ни помага, като имаме местен бранд, който да подкрепим, който да ни помогне да навлезем той като врата за нас да не отворим даден пазар. Има две такива успешни придобивания, едно в Германия и едно в Англия. Англия съвсем отскоро, нали, една година, първо в момента развиваме там, но за сега е добре. Така че да, плюс е просто някакво се очудваш как нещо се харесва на даден пазар, в който ти не би го направил по този начин. Но точно това ще има. Европа е много раздробена на много малки държавички и всяка държава има своята култура, уникалност. От нас на това е хубаво, от друга страна за бизнеса е усложнение, голямо усложнение. Тоест, ти към момента по-скоро придобивате брандове, отколкото да... А мислил ли си в посока на изнасяне и на производство? Тоест, даже не изнасяне, да нека да го не го казваме изнасяне, защото никога не бих искал да се изнесеш производството и въобще някоя българска компания, но отваряне на други мощности, примерно като говорим за Съединените американски щати. Да. Ако извън Европа, може би по-имало смисъл. Европа е сравнително достъпна, тук, макар че ние сме тук в един ъгъл на Европа, България доста сме на юг, въпреки това сравнително безпроблемно стигаме до всяка точка на Европа. Сравнително изгодно. Нашите артикули са малко по-скъпи, понеже са био, по-нишови, това е окей. Сектора на храните е сравнително доста чувствителен от гледна точка на регулации. Все пак това е така по-специфичен сектор от повечето останали. Как управлявате риска на толкова много пазари от гледна точка, нали, на регулации, сертификации, срокове, плащания? Въобще, нали, тук има една особеност и тя предполагам, че е различна за пазарите. Да, от сертификации Европейския съюз ни е улеснил до голяма степен. То може, това е една от целите, да може да дадеш по-голям пазар, да ти даде възможност и това много улеснява. Въпреки това, всяка държава има език, на който трябва да отговори. Етикет трябва да бъде на дадения език. Така че от регулация е сравнително лесно в Европейския съюз, извън Европейския съюз. Там е сравнително малък бизнес и пазарите, които са в Близкия изток, те са по-импортно ориентирани и те някак се адаптират. Местните партньори те занимават с това да етикират стоката правилно, някакси в тяхното поле. Относно следене на вземания, нали, финансовия риск на цялото нещо, ние ползваме застрахователи. Застрахователите, това, което е хубавото, че дори още преди да стартираш с тях, с някой даден нов клиент работа, даваш за проверка, те веднага ти казват, окей, тази компания има добър кредитен рейтинг, може да се довериш, или тази компания има затруднения. Това веднага ти даде някакъв сигнал. Ако компанията е по-затруднена, тогава може да изискваш от клиента предплащане. И този тип клиент, това, което забелязвам, те си знаят положението и съответно е много не е нещо, окей, не му казваш, аз нямам ти доверие, затова трябва да ми платиш, просто казваш, нали, вашата компания, нашия застраховател ни отказа за застраховката ви, затова трябва да дадем предплащане. Тоест, някой друг е направил оценката и тя е обективна, така че това е полезно, защото наистина не знаеш. Сега не говоря за големите играчи, ако се приема за ритейл. Там няма да имаш проблем, но най-често стартираш някой дистрибутор, който продава на тези ритейлери и ти вече носиш риска на този по-малък играч на пазара. Добре, а като говорим за различните пазари, това предполагам неминуемо изисква различни маркетингови стратегии. Колко налага ли се и къде се налага да така по-сериозно да адаптираш продукта за съответния пазар? Или той си има една ясна визия, която си я налагате на всеки пазар? Случва ли се да има необходимостта да преформулираш? Има понякога нужди. Хубаво е това нещо, но все пак и това коства ти ефективност. Крайна сметка. Това виж кога можеш да направиш, кога не можеш. Някой път е ясно, че би било добре, но се казваш, окей, сега не мога да направя, после прекалено ще ми усложни операциите.
Имат си специфики, имат си. Може би повече в опаковката, отколкото в самия продукт. Ако говорим за европейския пазар, защото сравнително близък. Окей, някакви вкусове може да направиш по-различни, но сравнително, особено в днешно време, някакси същите трендове достигат много бързо навсякъде. Така че да. Според теб към днешна дата, независимо от, по-скоро не е свързано с геополитическа обстановка или с нещо друго, но кои пазари, особено за хранително-вкусовата промишленост, ти изглеждат така надценени? Или да кажем за български компании. Ето, казахме, примерно Съединените американски щати изглежда изключително, и той е изключително привлекателен пазар, но има много специфики, които наистина човек трябва да посрещне и, както каза ти, с голямата торба с пари трябва да отидеш. Так, има ли други такива дестинации, други пазари, които изглеждат супер привлекателни, но така в конкретен случай с щатите по-скоро е имало подценяване, нали, може би, от твоя страна, но по-скоро те питам за обратното, дали пък има такива, които са надценени. Просто изглеждат много хубави, но реално. Да. Ами, може би Англия е такъв пазар, който също е малко като американския, е скъп пазар, трудно се навлиза, много конкуренция, има нужда от повече инвестиране. Нас ни е трудно, примерно, много и в Франция, където пазар, където всичко се гледа да е местно. Трябва да е made in France и това е спирачка. Това е проблем. Докато други пазари, други хора, примерно германци, са по-прагматични. Окей, хубав продукт, хубава цена, окей, няма проблем къде е произведен, стига да е добро качество. Така че да, като Франция има тази емоционалния аспект, който ти не можеш да го решиш този проблем. Добре, а какви съвети би дал на малките и средни предприятия? Какво като стъпки, казахме за изложения, казахме за така да бъде добре проверен пазара. В тази връзка, между една скоба, искам да сложа да те питам, колко хора при теб работят така чисто за експорт, за проучване на пазари, за маркетинг, въобще колко голям екип се занимава конкретно с тази част от бизнеса? Експортният екип е около 10 човека в България, който е. И отделно някои държави имаме местни хора. Да, 10 човека. Колко са оборотите за миналата година, Яни? Експортно ли? Значи около 40 няколко милиона. Да, 40 няколко милиона евро. Част, вземи екипите, местните екипи, да кажем, там има още около 5 човека, да кажем. Добре, а какви съвети би дал? Какво така на база на твоя опит и на нивото, на което си стигнал като компания и ти лично? Какво би ги посъветвал? Особено на така стартиращите компании в момента, но не само, защото ние имаме и много други хранително-вкусовата промишленост в България е добре развита, имаме силен сектор, експортно ориентиран, но въпреки това съм сигурен, че има много потенциал за така разрастване на новите пазари. Ще се опитам максимално общо да отговоря, да може все пак да е валидно за различните хора, да се видиш първо продукта, къде в дадената държава той би паснал този продукт, в кой тип обекти, къде ще му е място. Може да си го представиш този продукт на това място да се продава. И наистина, нали, нещо, което ще съответства нали, като визия, като продукт на дадения пазар. Тоест, ако е необходимо да се адаптираме продукта, така че наистина да съответства. Не може просто да е така, аз правя нещо си и с това да отида да го предлагам. Трябва да се вписва. И другото е да се намерим, разбира се, правилния партньор. Тоест, да стартираме някакви разговори, да говорим с хора, защото много е вероятно нашия продукт и нашия прототип на продукт сме направили да се налага нещо да се адаптира. За малки шанси да оцелиш ти от тук седейки, да направиш нещо, което там ще бъде много добър фит на пазара. Така че с това, което се направил, разговори с клиенти, с потенциалните клиенти, те да кажат, окей, това нещо е хубаво или ако не е хубаво, което точно мога да подобря. И това е много ценна обратна връзка в началото, с водите разговори, докато се направи правилният продукт и след това. Защото това го подценяваме много често като процес. В тази връзка много ми е интересно, ползваш ли и какво би дал като съвет, в смисъл,
Имаш информация за даден интересен пазар, ползваш ли професионална консултантска помощ местна там или от някъде друга да ти дадат съвети как се навлиза на пазара, да ти дадат повече информация, правилните контакти, може би на дистрибутори или на други партньори? Не съм този тип човек, който ще търси консултантски услуги. По-скоро ще стартирам нещо да го направя и да видя от това нещо да си извадя някакви изводи. Като се говориш с хората от индустрията, ще получаваш много по-ценна обратна връзка. Особено нали, хора, които са в бранша, те, нали, още като види един продукт, веднага ще каже много по-добре някакъв консултант, който стои в някакъв офис и не знае. Така че да, важното е наистина да има нещо уникално в цялото нещо, което предлагаме и защото това ни дава увереност. Ако нямаш увереност, ти не можеш да продаваш. Тази увереност идва от това, че ти знаеш, окей, моят продукт наистина го правя, то е много добро качество, аз го правя ефективно, го произвеждам, трудно някой ще ме бие да направи същия артикул на същата цена, с такова качество. Яни, мислиш ли, че ми липсва самочувствие? Това А, е така. и то е индивидуално нещо. А, По-скоро по-генерално имах предвид да го кажа. На българския бизнес за излизането на международните пазари. Мислиш, че понякога? Мисля, че като цяло, това, или поне преди го имаше, сега може би малко по-малко. Но като цяло, нали, цялостно може би да, но нали, ние трябва да гледаме нашата си фирма, нашия си бизнес, наистина да променим себе си, нали, кое ни дава. Много пъти някакъв път, това са такива неща, които са подсъзнателни, ние си създаваме блокажи, защото така че, примерно, знаем, че нещо не е наред. Примерно, опаковащата машина ни опакова добре. Обаче кажем, окей, нали, някакси гордо окей. Но ако това, ти го знаеш, ти като се говориш после с потенциалния клиент, той рефлектира по някакъв начин. Тоест, ако наистина нещо, което те притеснява, което не ти дава така с чисто сърце да отсилиш нали, към потенциален клиент с самочувствие, с увереност, значи нещо, което хубаво е да свършиш преди това. На някаква домашна работа вкъщи да си свършиш и тогава да го направиш. Това, между другото, е жесток съвет. Казвам ти го чисто професионално и аз. Наистина много хубав съвет и много хубаво го каза, много хубаво погледна. Добре, искам да те попитам нещо друго, което така е много интересно със сигурност на малките и средни предприятия, нещо, което и ние така ще се опитаме да помогнем, а именно излизане на капиталовите пазари. Абсолютно категорично не просто вярваме, ами така знаеме и всички знаеме, че има изключително много потенциал. И то не само в България, като цяло и в Европа, това постоянно се споделя и се говори. Ние ще имаме една програма, с която ще подпомогнем така компании, малки и средни предприятия да излязат на BIM пазара, на краудфандинг платформата на Българска фондова борса, както разбира се и на регулирания пазар. Кажи ни няколко думи. Smart Organic мина през BIM пазара, сега излиза на регулирания пазар или втори рунд всъщност има на регулирания пазар. Кажи ми това как повлия на растежа на компанията и защо другите компании би било хубаво да помислят за този път? Най-хубавото на борса, това е финансирането. Това е най-очевидното нещо. И това трябва да бъде основна причина, когато да направим тази стъпка, ако има нужда от финансиране. Примерно, ако бизнесът е сравнително на ранен етап, ако няма голяма история и му е трудно да се финансира от банки, това би било това би било добра причина да направи тази стъпка. Така че да, това е основното предимство, че получаваш финансиране, дялово финансиране, без да се налага да се продаваш половината компания или по-голяма част от компания, защото има и тази възможност, но правите еквити фондовете много често те купуват по-голям дял. През борса можеш с по-малък дял да се финансираш. Разбира се, това си има своите изисквания, ангажименти към тях. BIM пазар е сравнително облегчен и може би е една добра стъпка, която да подготвя за следващата фаза, ако решиш да направиш. И като цяло нещо хубаво, нали, имаш публичност, дисциплинира компанията ти, почваш нали, при мен това беше и преди това, защото някакси имах това мислене, обаче като цяло си представя на компания, която е просто нали, семейна компания, иска да отиде да стане публична компания на BIM пазара.
как трябва да се подреди нещата, да разсъждава много по-трезво, по-малко емоционално. Да, би било полезно. На колко е оценена компанията ти в момента? Това е оценката към днешна дата. Горе-долу. 170 милиона. 170 милиона. Да. Поздравления. Яни, много ти благодаря за този разговор. Надявам се на нашите зрители, слушатели да е било интересно и полезно. Искрено вярвам знам, че и ти, особено в предприемаческите среди, подходът предай нататък е много важен, изключително ценен и работещ, и това подхранва екосистемата. Така че ти благодаря. Нямам никакво съмнение, че ще се включваш и в други полезни инициативи и наши, разбира се, с които да помогнем на други предприятия. Желая ти успех и наистина още веднъж благодаря ти. Благодаря ти, Бойко. Успех на инициативата. Благодаря.